защото ние всяка вечер сме ужасно самотни без вас. Всяка вечер сме тук, за да му кажем на този поклук, че трябва да си отиде и че няма място в управлението на нашата мила татковина. Да си отива веднага. Морално е да си отиде и да ни остави на мира и да живееме живота, който искаме да живееме на тази територия, наречена България. Да си отгледаме децата тук, да се радваме на внуците си тук и да се върнат всички българи от чужбина, защото той ги пропади! Разбрахте ли, че той е възмутен и е съсипан от това, че били арестували Навални? Ами ние няма да сме съсипани, когато вас арестуват! Изобщо няма да сме съсипани! Тук ще има веселие на народите! Аз искам да призова всички, ама всички тук, както сме се събрали, да отидеме пред Министерски съвет и да си направим една хубава снимка, да се запомни и да се знае, че това нещо трябва да отиде във Фейсбук, защото медиите не идват и не снимат, когато правиме протестите. Снимат всякакви други протести за оставка на чистачката, например. А може и вътре в Министерски съвет. Това е сграда на народа! Може всички да идем вътре в Министерския съвет! Веднага! Веднага, веднага! Тръгвайте! Тръгвайте! Айде! Беззаконие! Беззаконие! До кога ще продължава това беззаконие? Полицията! А да види полицията! Къде е народа? Oh!
си ти крадец! Още колко полиция ще я докараш, бе! Страхливецо! Бъде, бе, Куциан, ще ги отвориме за тебе, Борисов!
Да се лепа и айде! И не ме да пазите преступниците! Нали не ме да...